Добре дошли в поредният ни обстоен анализ за Empower Migra. Тук основната ни мисия е да вземем онези наистина сложни, тежки научни изследвания за миграцията и интеграцията и да ги преведем на един, напълно достъпен език. Точно така. Защото, нека си признаем, академичният жаргон обикновено е доста сух. Абсолютно. И днес се гмуркаме дълбоко в една тема, която е в центъра на почти всеки политически дебат. Всъщност искам да започнем с една много проста картина. Нека си представим стая с, да кажем, 10 стола и 10 играчи. Да, класическата игра. Да, музиката спира, всички сядат, идеална хармония. Обаче утре организатора на играта решава да добави още 3 играчи вътре в стаята, но забележете, без да слага нови столове. И когато музиката спре, логиката направо крещи, че 3 души задължително ще останат прави. Някой със сигурност губи мястото си. Нали? И точно с тази метафора за музикалните столове най-често мислим за пазара на труда, когато стане дума за миграция. Логиката изглежда желязна. Повече хора означава повече конкуренция, а повече конкуренция автоматично значи, че заплатите ще тръгнат надолу. Това е, може би, най-устойчивия мит въобще. И честно казано, това е най-важният разговор, който можем да водим днес. Защото дебата почти винаги е някакси базиран изцяло на емоции или политическа риторика. Разчитаме на някаква вътрешна интуиция. Да, която ни казва, че ни взимат хляба. Точно. А интуицията, както ще видим след малко от данните, доста често ни лъже в икономиката. Просто защото икономиката не е игра с нулев резултат. Нали, печалбата на един изобщо не означава задължително загуба за друг. Това е една жива, дишеща екосистема. Добре, но нека аз вляза малко в ролята на адвокат на дявола тук. В смисъл, аз напълно разбирам защо хората се страхуват. Ако в моя град внезапно, да речем, пристигнат 1000 души, които си търсят работа и са готови да работят за по-малко пари, моя шеф теоретично веднага може да дойде при мен и да каже, виж какво, или ти намалявам заплатата, или утре наемам някой от тях. Смисъл на такова съвсем микрониво за конкретния човек заплахата изглежда изключително реална. Така е, да. Изобщо не бъркаш на това микрониво. За отделната фирма или за конкретния работник това напрежение наистина може да съществува, особено в краткосрочен план. Ясно. Но голямата грешка идва, когато вземем този, изолиран пример с твоя шеф и се опитаме да го умножим, за да опишем цялата национална икономика. Този много опростен наратив пропуска един просто колосален детайл. Новите хора, които идват в държавата или в града, те не са просто някаква работна ръка. Те не представляват само предлагане на труд. Те са живи хора, което автоматично означава, че са и потребители. Тоест, те представляват огромно търсене. Схващам на къде биеш. В смисъл, когато тези 1000 души пристигнат, те не просто стоят пред портала на фабриката и чакат да вземат нячия работа. Точно така. Те трябва да спят някъде, наемат жилища, трябва да ядат, отиват в местния супермаркет, купуват си обувки, плащат за транспорт, ходят на фризьор, ако щеш. Абсолютно. И какво се случва тогава с този местен супермаркет? Собственика изведнъж вижда, че оборота му скача драстично, трябват му повече касиери, трябват му повече хора на щандовете. Местният фризьор пък трябва да наеме асистент, защото графика му е пълен до дупка. Да, строителните фирми имат нужда от нови работници, за да строят. Именно. Търсенето в икономиката се измества успоредно с предлагането. Икономическият пай не е с някакъв предварително фиксиран размер. Той буквално се разраства. Връщайки се на твоята метафора, новите играчи в стаята всъщност носят със себе си дървен материал и сами си създават нуждата от нови столове. Звучи много логично на теория, но ние много добре знаем, че икономиката често е пълна с изненади, когато теориите се сблъскат челно с реалността и за това днес няма да си говорим просто хипотетично. Точно така. Имаме твърди данни. Точност. Става дума за труда на икономистката Таня Фендел от 2016 година. И нейният фокус е пазарът на труда в Германия, но в един много специфичен прозорец от време от 1998 до 2009 година. И тук искам да те попитам, защо точно Германия и защо точно този период е толкова интересен за изследователите? Виж сега.
Германия през този период е нещо като перфектната икономическа лаборатория. Дори почти десетилетия след падането на Берлинската стена, страната все още е изправена пред някакви шокиращи вътрешни равенства. Мащаба на регионалните различия е просто огромен. Не говорим за някакви леки отклонения. Представи се в този период средната часова ставка в региони като Мекленбург, Предна Померания, това е бившата източна Германия, е била около 7 евро. 7 евро. А в същото време, ако се преместиш съвсем малко на юг, в Баден-Вюртенберг, например, Да. средната ставка надхвърля 15 евро. Вау! Чакай малко, това е над 2 пъти повече. В смисъл, на практика това са две напълно различни икономически реалности, но затворени в границите на една и съща държава. Абсолютно. И което е било най-тревожното за германските политици тогава, тази пропаст не просто не се е затваряла, а на места дори е продължавала да расте. Запада е смучил инвестиции и млади хора, а изтока страдал от изтичане на мозъци. Ясно. И тук идва големият въпрос на Фендел. Тя се пита как движението на хора, било то германци, които се местят вътрешно или пък чужденци, пристигащи в страната, как това влияе на тези огромни разлики в заплатите. И за да го разбере, тя разделя Германия на 96 специфични зони. 96 региона. Това означава ли, че изследването проследява какво се случва във всеки един от тях едновременно? Защото, като се замисля, това сигурно е истинска планина от данни. Данните са колосални. Тя използва едни масиви като INCAR. Това са индикатори за градско развитие и също така германския социално-икономически панел. Това е едно дългосрочно проучване, което следи едни и същи домакинства година след година. Анализират безработица, миграционни потоци, че дори и цените на наемите. Добре, обаче тук спирам те за малко, защото винаги ме е мъчил един класически проблем с тези гигантски проучвания. Този проблем с кокошката и яйцето. Ендогенността. Да кажем, че виждаме хиляди хора да се местят в Мюнхен. И едновременно с това виждаме, че заплатите в Мюнхен се вдигат. Как изобщо науката може да докаже, че миграцията е причинила вдигането на заплатите? Не е ли много по-логично просто градът вече да е богат и хората да отиват там, точно защото заплатите вървят нагоре? Това е просто превъзходен въпрос. Наистина, това е най-големия препъни камък в икономиката – едновременността. Кое е причината и кое е следствието? И за да се справи с този математически хаос, Фендел не използва обикновена статистика. Тя прилага едни много сложни инструменти, наречени динамични GMM панелни оценки. Окей, чакай. Динамични GMM панелни оценки звучи като нещо, за което ще ми трябват 3 докторантури, за да го разбера. Можем ли да го преведем малко по-на човешки език? Разбира се. Нека си представим тези модели като едни високотехнологични шумопотискащи слушалки. Но за данни. Добре. Когато ги сложиш, те филтрират целия фонов шум. В случая фоновия шум е самия факт, че Мюнхен е исторически богат град, че има големи автомобилни компании, нали? Моделът използва данни от минали периоди, за да предскаже какво би се случило по принцип. И го изважда от уравнението. Ясно. И онова, което остава като чист звук в слушалките ти, е единствено и само ефекта от новите пристигащи хора върху заплати. Буквално изолираме всичко останало. Вау, значи махаме всички странични фактори и гледаме само суровата математика на човешкия поток. Това много ми харесва, защото тук няма място за политически пристрастия. Математиката си е математика. И така, след като сложим тези шумопотискащи слушалки, какво чуваме? Какво реално се случва с портфела на местните хора? Чуваме нещо, което направо разбива стереотипите на пух и прах. Големият извод е, че миграцията има изключително почти пренебрежимо малък ефект върху местните заплати. Но по-важното – посоката на този ефект. Когато се разгледа общата миграция и вътрешната и тази от чужбина, ефекта в дългосрочен план е реко позитивен. Чекай сега, нека го повторя, за да съм сигурна, че чух правилно. Пристигането на мигранти води до увеличаване на местните заплати. Да, точно така. Ако миграционният баланс се увеличи с 10% пункта, нивото на заплатите нараства с 0,0107%. 0,01. В смисъл, искаш да кажеш, че това е практически статистическа грешка. Ако някой политик излезе и обещае увеличение от 0,01%, ще го освиркат на секундата. Защо изобщо обсъждаме това микроскопично число?
Защото силата на това число изобщо не е в неговия размер. Силата е в знака отпред. Аха, Знака е плюс. Цялата обществена истерия, всичките тези страхове за музикалните столове, очакват там да има един гигантски катастрофален минус. Очакват заплатите да се сринат. А науката идва и казва не се сриват. Дори леко тръгват нагоре. Значи икономическата динамика, която тези хора носят, просто надхвърля първоначалната конкуренция. Но тук имаше един много интересен нюанс в изследването, свързан с разликата между чужденци и местни. Какво се случва там? Точно така, този нюанс е ключов. Когато Фендело изолира само вътрешната миграция, т.е. само германци, които се местят от град в град, Да. ефекта върху заплатите е леко отрицателен, спада с някакви хилядни от процента. Опа! Чакай да го осмисля. Значи, ако само местните се местят, има лек спад. Но когато добавим и пристигащите от чужбина, общия ефект става положителен. Следователно, именно международната миграция обръща математиката в плюс. Абсолютно. И как се получава това? Има няколко механизма. Първо, международните мигранти много често попълват изключително специфични дефицити на пазара на труда. Те заемат позиции, за които просто няма местни кандидати. И това позволява на целите бизнеси да продължат да функционират. Ясно, т.е. ако няма кой да работи на поточната линия, фабриката спира и инженерите над тях също губят работата си. Точно. Спасявайки производството, те спасяват и другите работни места. И второ, международната миграция е много селективна. Хората, които преминават граници и учат нов език, по принцип притежават огромна мотивация и предприемачески дух. Как стои въпроса с хората, които просто пътуват за работа? Мисля, че в Германия им казват пендлър. Онези, които, живеят в един град, но всеки ден хващат влака до по-големия съседен град. Да, пътуващите работници. Проучването ги разглежда много внимателно и резултатът там е категоричен. Те нямат този позитивен стимулиращ ефект. Защо? Причината е много проста. Те изкарват парите си в град А, но после се качват на влака и се прибират в град Б. И там плащат наем, там пазаруват. Реално те източват покупателната способност от мястото, където работят. Докато мигрантите живеят и харчат там, където работят. Разбирам, нека обобщим до тук, защото е наистина адски интересно. Първата половина на уравнението вече е ясна, хората се местят, работят, харчат локално и вместо да сринат заплатите, всъщност леко ги стабилизират. Но нека сега обърнем огледалото. Да чуем. Да погледнем втората половина. Влияят ли самите заплати върху решението на хората изобщо да мигрират? Ето тук изследването нанася втория си тежък удар срещу класическите догми. Традиционната теория ни казва, че хората са като някакви перфектно рационални машини, които постоянно сканират пазара и гласуват с краката си, като се местят там, където плащат най-добре. Което на теория би трябвало да изравни всичко. Ако на изток плащат 7 евро, а на запад 15, всички трябва да се вдигнат и да отидат на запад. Точно така. Като саморегулираш се термостат. На изток ще останат толкова малко работници, че ще се наложи да им дигнат заплатите, а на запад конкуренцията ще ги задържи. Да, и накрая навсякъде става 11 евро. Да, само че данните на Фендел показват нещо стъписващо. Този термостат е счупен. Регионалните нива на заплатите всъщност нямат статистически значимо влияние върху решението за вътрешна миграция. Чакай малко. Това няма никакъв смисъл на пръв поглед. Кой човек не иска да печели двойно повече? Искаш да кажеш, че хората просто си седят и игнорират факта, че на 300 км от тях дават 2 пъти повече пари? Ами да, защото хората не са просто математически уравнения в някаква екселска таблица. Абсолютно съм съгласна. Всъщност, нека дам една по-житейска аналогия. Представи си, че ти предлагат работа с 20% по-висока заплата в друг град. Звучи супер, нали? Обаче, за да я приемеш, ти трябва да продадеш апартамента си тук, да отидеш там, където наемът ти скача двойно, жена ти трябва да си търси нова работа, детето ти трябва да смени училището, а родителите ти, които искат помощ, остават на 5 часа път. Изведнъж тези 20% отгоре се изпаряват. Напълно си права. Не бих могъл да го формулирам по-добре. Данните ясно показват, че фактори като семейни връзки и приятелски кръг тежат много. Но има един чисто икономически фактор, който направо изпъква в модела. И това не е заплатата. Какво е? Разходите за жилище. Наемите.
Оказва се, че високите наеми в богатите градове действат като бетонна стена за миграцията. Те са толкова силен възпиращ фактор, че напълно неутрализират притегателната сила на тази висока заплата. Значи, ако Мюнхен ми предлага 4000 евро заплата, но наемът там ми е 2000, а в Лайпциг взимам 2500, но наемът ми е 600 евро, ами математиката много бързо ме отказва от Мюнхен. Точно така се получава. Разбира се, има и други фактори, като безработицата. Ако нямаш работа, ще се преместиш. Но самите разлики във възнагражденията просто не стигат, за да предизвикат масово преселение. И затова тези икономически неравенства между изтока и запада си остават. Знаеш ли, като те слушам, как ги обясняваш всички тези механизми, в главата ми изниква един много сериозен въпрос и може би това е същината на целия ни разговор днес. Слушам те. Ако миграцията е толкова икономически сложна, нали? Ако данните отчитат, че пристигащите хора не ни сриват заплатите, а дори помагат на икономиката, защо онзи мит от началото е толкова жив? Защо обществото продължава да повтаря като мантра «те ни взимат работата»? Защо науката говори едно, а дебата по спирките и в студията е съвсем различен? Ами защото човешката психология просто работи срещу нас в случая. Нашият мозък е еволюирал да разбира много прости и линейни връзки. Уравнението повече конкуренция за моето място означава по-малко пари за мен е супер интуитивно. То е лесно за смилане. Да. Докато реалността, че тези хора създават локално търсене, което стимулира верига от доставки, което води до запазване на заплатите, това е изключително трудно за визуализиране. Изисква да вярваме на макроикономиката, а не на това, което виждаме пред нас на момента. Да, в смисъл много по-лесно е човек да се ядоса, когато види, че някой друг е получил позицията, за която е кандидатствал, отколкото да осъзнае, че същият този човек утре ще отиде и ще си купи хляб от пекарната на брат му и така ще спаси неговия бизнес. Инстинктът за самосъхранение се включва пръв. Абсолютно. И точно за това са ни нужни такива изследвания, като това на Таня Фендел. Те са нашата котва от факти. Показват ни, че базовия икономически ефект е категорично далеч от тези катастрофични сценарии, с които постоянно ни плашат. И тук искам да насочим вниманието към едно последно, финално прозрение, което лично на мен направо ми преобърна представите. И това е мисълта, с която ми се иска да оставим всички слушатели днес да размислят. Давай. Нека се замислим за последствията от факта, че наемите, а не заплатите, са истинската спирачка за движението на хората. Това напълно променя правилата на играта за местната политика. Ако си кмет на един град, който се обезлюдява, и искаш да привлечеш млади хора, ами може би трябва да спреш да обещаваш грандиозни бизнес паркове и нереалистични стартови заплати. Какво ще стане, ако вместо това насочиш всичките си усилия към осигуряването на масово достъпно жилищно настаняване? Това наистина би било политическа революция. Защото ако разходите за живот са ниски, дори една много по-скромна заплата изглежда супер привлекателна. Достъпните жилища реално може да се окажат най-силният икономически магнит. Нека си го представим само. Ако искаш хората да дойдат и да съживят икономиката ти, просто им построи домове, които могат да си позволят. Понякога решенията на тези сложни проблеми са буквално пред очите ни, скрити в самите данни. Трябва просто да не се поддаваме на емоциите. И това беше поредната ни дълбока тема днес. Както винаги напомняме в духа на нашата мисия тук в Empower Migra, истинското разбиране започва с слушане. До нови срещи!